казваш? Здравей, Десислава Вълкова. И къде учиш? Уча в математическа гимназия Константин Величко. И в кой клас си сега? В 11. 11. Другата година завършваш. Да. И на къде си се насочила? Ами, още от преди 1-2 години вече знаех какво искам да продължа да уча и това е архитектура. Да. А къде е, в България или в чужбина? Ами, за момента в България и после евентуално в чужбина интериорен дизайн. Да, чудесно. Ако ми се даде възможност. Супер. А какви са ти хобитата? С какво се занимаваш в свободното си време? Ми, не мога да кажа, че имам някакво по-специално хоби. Обичам да правя много различни неща. Обичам да танцувам, да правя, може да прозвучи малко странно, картички. Картички, това е супер, да. Да. Значи определено си креативна. Да, обичам да правя такива неща. Да. А как ти се струва курсът по фотография? Харесва ли ти? Ами определено съм много доволна. Научих много неща, които ще са ми от полза. Да. А защо се присъедини към Pathways? И коя мислиш е основната разлика между Pathways и други подобни организации? Ами, основната разлика между Pathways и други такива организации за мен е, че самото отношение към учениците в Pathways е страхотно. Всички са като едно голямо семейство, приятели и това е много важно при обучението, да се чувстваш добре и със сигурност тук всеки се чувства много добре. Благодаря ти много. Къде се виждаш след 10 години, да речем? След 10 години се виждам, може би, в Англия. В Англия? Да. И да изградиш кариера в сферата на интериорния дизайн. Да, точно. Чудесно. А какво те прави щастлива? Какво те вдъхновява? Щастлива ме правят моите роднини, моите приятели, естествено, и хубавите неща, добрите хора. Вдъхновяват ме най-различни неща, не мога да конкретизирам нещо специално, но от много неща съм се вдъхновявала. Има ли човек, който те прави щастлива, който те вдъхновява? Да, има. Има много такива хора. Да. Моето семейство и моите приятели най-вече. Чудесно. Благодаря ти много за това интервю.